Много ми е приятно да кажа здравейте на доктор Генов, който ми гостува в предаването днес. Добре дошъл. Здравейте, добре заварили. Доктор Генов е ветеринарен лекар и с него ще си говорим по-специално за Кастрирането на котки, но преди да стигнем до това, а, според проучване за нагласите към процедурата, проведено сред стопани на котки през март, преди тази година за а, България пюрина проплан, едва 24% от котките у нас са кастрирани, а 60% от стопаните на некастрирани котки посочват процедурата като ненужна. Интересно ни е да разберем каква е вашата какво е вашето мнение като специалист. Здравейте! От медицинска гледна точка, ако котките не се използват за размножаване, със сигурност те е по-добре да бъдат кастрирани, защото те живейки в домашни условия са откъснати от нормалния ритъм на техния живот и кастрацията със сигурност им спестява много проблеми. И както ще видиме, със сигурност това е доказано, удължава живота на вашата котка. Да, защото съществуват и така много митове нали, сред хората, че трябва първо котката да е родила преди да бъде кастрирана. Това със сигурност категорично от медицинска гледна точка е мит и няма нищо общо с здравето на вашата котка. Напротив, ако котката и отглеждаме в домашни условия а и тя ще бъде само домашен любимец, е добре да бъде кастрирана и то още преди първо разгонване за женските mm -hmm. котки. А, те се разгонват за първ път около 6 Месечна възраст. Така че, със сигурност. Доста рано се случва. Да. да. Mm -hmm. Mm -hmm. А в същото проучване, за което стана дума преди малко, хората посочват превенцията на нежелано поколение като основна причина за кастрацията. Какво е вашето наблюдение? Всъщност, хората доверяват ли се на аргументите, че се предпазват от много заболявания по този начин или по-скоро са предобедени? Предобедени са. Предобедени са хората, остават а, с впечатление, че едва ли не е усъкътяване на животното, че го лишаваме от нещо нормално, а, но това не е така. И след разговор а, с пациенти, които са потърсили консултация, не се доверяват на митовете а, и легендите, които са написани в а, публичното пространство, а, след едно внимателно обсъждане и дебат, с тях, определено ние ги убеждаваме, че това е по-добре. Кастрацията е определено по-добре за домашните любимци и спестява много заболявания. Да, точно това щях да ви попитам. Какви са тези заболявания? Значи, освен превенцията на нежеланата бременност, която споменахте, тя би била такава, ако живеят мъжка и женска котка. Но в много често има само мъжка или женска. Женските са по-голям акцент е при женските. Профилактират се, ако котката бъде кастрирана преди първо разгонване до 97-8% туморите на млечните жлези, които биха ги разви или с възрастта след 7-8 година от техния живот. А, те в много голяма част, да не кажа, пак над 95-6% са злокачествени, тъй като там има железна тъкан в млечните жлези, изолират се аденокарциноми, които са изключително злокачествени тумори, които не подлежат на химиотерапия и се лекуват хирургично, а риска от рецидиви е реален след това. Тоест, оперираме животното, настъпва рецидив, метастази, дават в много от случаите и със сигурност е процес, който може да го спестиме на котката, ако я кастрираме преди първо разгонване. Гнойното възпаление на матката, това е буквално абсцес в коремната кухина. То е хормонално обусловено заболяване. То не е просто възпалителен процес, а вследствие на това, че котката се разгонва многократно, няма по-факт, разгонва пак или пък приема таблетки против разгонване, които са изключително вредни Дни, а, се довежда до гнойно възпаление на матката, и което е тежко заболяване. Може да увреди бъбречна или чернодробна функция. В много случаи може и да не се възстанови а, въобще пациента от такъв тип заболяване. Да. А настъпват ли някакви промени при котките след кастрация? А, необходимо ли е по някакъв по-специален начин да се грижим за тях след това? След кастрация, да, Пюри на Проплан имат разработена, разработена серия храна, която е съобразена с нуждите на котките по калорична, с съобразена с калориите, които като дневни нужди за организма. Така че от тази гледна точка може да ги храним с храна за кастрирани котки. Общо взето, всичко се протича нормално. Няма нещо, което трябва да. Да, да. А вие а, бихте ли препоръчал някаква определена храна за след кастрация? Да, на пюри на проплан е наистина добър вариант. Те имат изключително разработена серия, която има много омега масни киселини, която съхранява и бъбречната функция на пациентите дълго време. Така че серия, която дълго време е проучвана, клинично тествана върху животни и наистина е доказана, че, а, че се понася добре от кастрираните животни животни. А може ли да се каже, че кастрацията би удължила живота на, на котрите? Категорично това е доказано статистически. Правени са много статистики. Една от статистиката е влиянието върху продължителността на живота. Със сигурност го удължава. Казвам съвсем реален случай. От вчера в нашата клиника пристигна котка, която е на 22 години. Което е не е като 22 годишен човек, а е като над 100 годишен mm. човек, която е кастрирана като много малка. Която да. е кастрирана като много малка, очевидно, това е едно от спестяването на много заболявания и проблеми, от репродуктивната сфера влияят и върху другите органи и системи, така че със сигурност това е доказано и удължава живота. Да. Аз също имах котка, която кастрирахме рано и тя успя да доживее 18 години, да. така че може би да. и това Абсолютно. е пример. Абсолютно. А, добре и може би като последно да кажем колко дълъг е възстановителният период след операцията за тези наши слушатели, които са решили да я предприемат? Това е рутинна хирургична процедура. А, аз бих посъветвал собствениците първо да обсъдат предварително как, върв, какъв е плана. В нашата клиника как протича всичко. Записва се в рамките на деня кастрацията, оставя се сутринта, кастрираме котката, вечерта я взимат. А, може да се направи и така кастрацията да няма отвън конци, да се направи с козметичен шеф, да не носят и яки, което стресира много котките. Кастрацията да. е стерилна процедура. Антибиотик – ние не изписваме, спазваме всички условия на стерилност и сме сигурни в това, което правиме, така че антибиотик не изписваме, обезболяващи поставяме в момента, който в деня там, когато е при нас животното, вечерта го изписваме и то буквално няма нужда от някакви специфични грижи. В да. рамките на 4-5 дни котката се връща към нормалния ритъм на живот и общо взето това е след, след периода на възстановяване е това. Да. Няма нещо специфично да се мажат раните, да се почистват, да се носят яки, да се пият лекарства. Това е така съвременната тенденция в кастрацията при пациентите. И какво бихте казали на хора, които смятат, че процедурата е проява на жестокост? Бих uh, казал да се обърнат към своя ветеринарен лекар и да обсъдят кое е най-доброто за тяхното животно. Uh, и той съответно би препоръчал най-доброто да се направи със сигурност. Да, да. Иначе, всъщност биологично най-доброто, разбира се, е да има поколения, но това в една къща, един аз апартамент като, е. Аз като лекар, който се занимава с репродукция и репродуктивни смущения при кучето и котката, ще съм последният лекар, който ще ви препоръча да я кастрирате. Ако котката е ценна, породиста и ще се размножава. Да. А, нали, но благодарено на Пюрина, Проплан, която под. Да има тази инициатива. А, със сигурност, ако котката не се използва за размножаване категорично, тя няма нужда от това. И съм се сблъсквал с а, хора, които искат просто котката да роди а, и бременността и раждането са физиологични състояния. Но когато пациентът е откъснат отвън, той няма нужното движение, няма а, нужната храна, т.е. не се бори сам да си намери храната, въпреки че има и такъв тип храни за бремени, кърмещи котки и така Татък, а, понякога се сблъскват с неприятни неща, затруднения по време на раждане, мъртви плодове и нещо, да. което се отразява също и на, на семейството, което гледа котката. Така че със сигурност, ако ни я използвате за размножаване, тя не трябва да има поколение по-добре да се кастрира. Това е перманентният а, метод а, перманентният контрол на репродукцията. Иначе да. има и други методи за котки, които не искат да нали, не искаме те да се разгонват, трябва да ги подтиснеме време. Но има и медикаменти, които нямат страничен ефект. Това пак е добре да бъде обсъдено с техните лекари. Да. Ами, много ви благодаря за изчерпателното интервю. За нищо. Желая ви всичко най-добро и се надявам така да сме задоволили любопитството на нашите слушатели. И аз благодаря.